Коледа идва и ако и вие сте като нас, вече мислите за онзи невероятен момент, в който вашето дете разкъсва коледната опаковка с малките си ръчички, застава пред подаръка и очите му светват от щастие. Но първо трябва да опаковаме и то с коледната хартия, специално дизайнова за подаръците на Litkit.bg. Вижте колко е красива! Всеки, който направи поръчка между 17 ноември и 21 декември, ще може да заяви безплатна опаковка и ще получи красиво опаковани подаръци. Единственото, което трябва да направите е при финализиране на поръчката да опишете в поле коментар име на продукта или продуктите, които да бъдат опаковани заедно и срещу него или тях да оставите името на детето. Ако сте закупили подаръци за повече деца, опишете всеки един от тях. Ако имате въпроси, просто ни се бъдете щастлива и безгрижна Коледа с любов към всеки детайл от Litkit.bg.